Предложи гост. И там пуснах този линк. И квартал Лозенец, окей? И тъмпнел е Лук Созенец. И гледайте, това е квартал Лозенец, разбирате? Тук е 5000 евро на квадратен метър. 5000 евро на квадратен метър. При средна заплата за София, който е високите заплати са в София. Средна заплата 3000 лева. Тук трябва да работиш 4 месеца. 3 месеца. 3,5 месеца. 4 месеца. За да си купиш 1 квадратен метър. Окей? 4,5 месеца. За да си купиш примерно 50 квадрата апартамент, който е нищо особено, 50 квадрата е. За да купиш 50 квадрата апартамент, и сега ще ви кажа колко заплати трябва. С 10 години ми ще. Гледайте за коста на въпрос. 18 години. Майко, 19 години трябва да бачкаш, за да закупиш 50, за да можеш да изплатиш на средна заплата 50 квадрата апартамент в този квартал. Вижте каква лъскава сграда. В следващия момент гледайте какво е положението пред нея. И така нататък. Топ клип е, не съм го довършил, още го гледам. Положението е брутално. Това е европейска столица. Ние вече сме в клуба на богатите. Разбирате ли? В клуба, всяка влезем в еврото, вече сме в клуба на богати. Чувствате ли са богати българи? Чувствате ли са богати? Клуба на богатите влизаме. Така започва клипа. Това беше интрото. Брутален е целият клип. Брутален е клипа. Гледайте за какво стана въпрос. Просто гледайте. Това е тая метална ограда. Това е тая пръст под наклон до тук някаква излята почва при 50 години деца разпада. Какво се случва? Какъв е този неуредък? Квартал, където е 5000 евро на квадратен метър. Вие разбирате ли ма? Тъмба, разбирате ли ма? 5000 евро на квадратен метър. Jesus Christ. Jesus Christ. Разбирате ли? Значи, знаете ли какво? Ей това, което ви покажам, на част от вас не ви прави впечатление. Ей това, което виждаме тук, на част от вас не ви прави впечатление. Той буренясък тук не ви прави впечатление. Знаете ли защо? Защото това е само рибата. На рибата, която цял живот е живяла в едно мръсно блато, да й кажеш, не виеш каква е мръсна водата. И тя се оглежда и за какво говориш. Ма тя рибата само това знае. Тя знае мръсната вода. Тя знае букуците. И как? Той е трениране на мозък, разбирате. Вече не ти прави впечатление. Не го оценяваш, това не ти е проблем. Гледайте. Това нещо сега нормално ли? Нормално ли е то с камък тук, да спочва тук, да с пръст тук, те с буреняци тук и е така да свърша павето. Това нормално ли е според вас? Това европейска столица ли е според вас? Клуба на богатите ли сте? Даже на какво прави там? Май на акото на кучето си взе. Гледайте. Това нормално ли е? Това нормално ли е? Така ли трябва да изгледат улиците? Това тротуара ли? Оттам не трябва да минеш? Или от тук трябва да минеш? По този тротуар. Какви са тия метали тук? Човек тук може да се порежи да хвани сифилис. Даже знам кой е сифилис, ма да звучи ми като болестта, която може да хваниш, тая ражда. Гледайте какви са плочките. Гледайте какви са стъпалата. Гледайте какъв е мазаляка. What the fuck? Гледайте, какво е това? Защо е така? Така ли трябва да бъде? На 5000 евро на квадратен метър. На 20 години труд, за да купиш една парчела въздуха 50 квадрата. 50 квадрата по нотариален акт и реално вътрешните са 43. Брутално е. Някой има контакт с този канал да направим един подкаст. Брутално е. What the fuck is this shit? Гледайте тротуара. Останала една почка от него.
Според мен този тротуар, никой маумник, ние сме маумни сме, ма никой маумник няма да направи една плочка тротуар. Този тротуар 100% е бил 2-3-4 плочки навътре, направен преди 100 години и от тотална липса на поддръжка, що трябва да крадем, нали? Що трябва да крадем парите от данъците, вместо да поддържаме, нали? Се е стигнал до тука. Нещо идва въпроса, това нещо не го правиш ти тогава. Ние трябва самия сме отговорни, си оправим пред Бога. Бълък! За ко плащаш данъци, глупак? Кажи ми, за ко плащаш данъци? Като това е, което получаваш обратно. Кажи ми, гледай това нещо. Из дупките. И знам, някой ще каже голямата работа, какво като има дупки, таман да пада водата. Майко, не мога. Често се преди няколко епизода, преди 2 месеца ви обяснях за на центъра щупените почки там до едно заведение. Бах! Чек, този подкаст, като го видях, направо свърших, разбрахте ли ма? Свърших като гледах този подкаст. Бях като Евала, още някой му прави впечатление, не мога повярвам. Намерих сродна душа, влюбих се. Жалко, че е мъж, не ще аз се оженя за него, разберете ли ма? Така се влюбих в този клип, като го видях. И бах ти. Няма така цигания. Няма така циганска държава като нашата. Бах ти майката. Твоето и ся тука. Гледай, хората минават тук заради това оттъпкан. Гледайте, какво е това сега е тук долу? Какво е това е тук долу сега? Направено при 50 години и от тогава не е пипано. Знаете ли, че в африканските езици на африканците, думата maintenance, поддръжка не съществува. Думата поддръжка, maintenance не съществува. Коментирали съм това добро открит преди някой епизод. Човек, те не знаят какво е думата поддръжка. Те концептуално не разбират, че нещо като се създаде, то не е вечно. Трябва да го поддържаш, за да си задържа формата, която ти го създаваш. То с Мистер Бист. Нали знаете Мистер Бист, ютубъра? Мистер Бист. Мисля, че го покрихме добро открито, може да не сме го покрили, не знам. Тос даде не знам колко милиона бяха за кладенци в Африка. За кладенци. Чакай, Мистер Бист, как е кладенец на английски? Че забравих. Кладенец. Как беше кладенец на английски? Фак. Забравих думата кладенец на английски. Кладенец. На английски. Well, бе. Mr. Beast well. Wells, ето. I built 100 wells in Africa. Okay? West Africa cost. $10,000 на бройка кладенец по 100, това е 1 милион. Okay? $1 милион даде за кладенци. Една година по-късно или колко беше? 2 години по-късно нито един от тия кладенци не работят. Знаете ли защо? Ти го създал. Трябва да го поддържаш. Те не го поддържат. И то спира да работи. Клога се и край, приключи матч. И това сме и ние, бе. Като африканци сме, като бурикените. Не поддържаме. Не сме чували думата поддръжка. Това е най-добрата улица до сега. И от тук почват някакви други почки. Но вижте, има си такова вдигнато, има такова да минават колите, има това, почти не са счупени. Тук има някакво колче, да ти изглежда малко странно спрямо това. Може би е отрязано или какво се случва? Май това е трябвало да бъде лампа, не знам. Не, окей си, да. Та идеята е това сега. Какво е това сега? Не знам човек, не знам, гледайте. Това нещо, знаете какво става с това нещо? Като ти съхне, дали не се вдига въздух, дали ставаме прахоляк, дали не го тишаме, дали не страдаме и здравето ни не е кофти и ни казвам, че само заради това, ни казвам, защото ни пушим алкохол, лоши навици и така нататък, ни казвам, ясно бе, ние сме си виновни сами. Това обаче дали не е contributing factor? Гледайте. Това е неуредица, гледай, това е най-бруталното, гледай. Не мога, човек. Не мога. Разбирате ли? Не издържам просто. Не издържам. Често от навсякъде, където съм пътувал до сега. Америка, определени региони и Япония
са двете места, които най-много ми фитнаха на в каква среда аз искам да живея и сред какви хора. Японците са върха. Всички стереотипи за тях са вярни. За жалост и лошите, и добрите. В Америка в едно малко спретнато градче, което хората не ги мързи, където хората знаят, що е да поддържат, където хората се гордеят с града си. Това са перфектните места за живота. Снощи имах разговор с един човек на тая тема и той вика, не е ли лесното да opt-out, да отидеш някъде друга, дето са го създали вече. Човек, България, според вас, кога ще стане като Япония? Кога след 10 години? Аз не виждам наченки на обръщане на тенденцията. Аз не смятам, че натам сме запътили и едните 10 години ще сме там. Да кажем, че се съглася. Натам сме запътили, брат. Натам сме запътили. Минимум след 30 години. Когато аз като умра и децата ми ще трябва да са живяли в мърсотията от тогава. Не знам. Клей, човек. Клей. Прави ми впечатление, разбирате. Прави ми впечатление. Просто всичко това ми прави впечатление. Но ние сме програмирани от обстановката ни да сме слепи за това, защото само това сме виждали. Няма да забравя, като се прибирах от Англия след първите ми месеци там, започна да ми прави впечатление простора на терасите. При това никога не ми е правил впечатление. Напълно нормално. В Англия като го няма, след това като се прибереш в България ти прави впечатление. И си казваш, фак, много интересно. Гледайте раждата, гледайте дръскотините, гледайте налепените хартии, гледайте бокуците. Право ни моя. Гледай. Ево. След този човек трябва да направим подкаст, съвсем сериозно. Няколко има контакт, дайте сега ще му напиша коментар. Чакай, ще му напиша коментар през правилния канал. Каня те на подкаст. И това му изпращам. Написах му коментар сега. Чакай, само ще рефрешна това, за да мога да коментирам, за да мога да видя излязва ли ми е коментара. О май гот, кой знае къде е това? Кой знае къде е отишъл сега надолу, защото тук що нов. Само искам какво мога да направя. Да, сега какво мога да направя. Готово. Копира го. Линка. Сега ще го пусна в лавче канала. И тагна всички. И ще напиша. Излиза ли ви коментарът? Ако да, лайквала са. Явим. Да, излиза. €5000 на квадратен метър, човек. Бах ти букука. Бах ти букука. Бах ти букука. То вътре в някой ход ли влезе току-що? Майко, между блоко пространство. Майко. Майко.